Как да си направим бомбоните с бейлис, портокал и млечен шоколад в домашни условия, без никакви специални сладкарски умения или сладкарско оборудване. Цялата рецепта ще има в описанието на видеото. Тук започваме като разтопим млечният и черният шоколад. Тук избрах два вида шоколад, просто за да има някакъв контраст и малко какаов вкус. След това добавяме загрятата сметана, бейлис и портокалови кори. Да, тук изглежда, че все едно се е пресякло, но това са просто портокаловите кори. И следва най-интересната част, която е да разбъркаме ганаша, като тук много хора бъркат и не знаят кога да спрат или кога да продължат. Отначало се пресича, което е нормално, защото в шоколада имаме мазнина, а в сметаната и бейлиса имаме вода. Трябва да се разбъркат много добре, за да стане еднородна смес или по-скоро емулсия. Можеше да ползвам ръчен миксер, но просто количеството е много малко и с миксер няма да се разбие добре. Който не ползва миксер, бърка много. Ако ме разбирате, края добавяме маслото, разбъркваме и ето как трябва да изглежда нашият перфектен ганаш. Малко по-лъскав, както виждате не се разделя и е достатъчно гъст, за да може да стегне. Тук изсипах в тази кутия, за да мога да го нарежа по-лесно на купчета, като нямах хартия за печене да подложа и се наложи да изрежа цялата кутия, за да мога да го изкарам, но всичко за да снимам това видео за вас. И след това просто разтапяме млечен шоколад и най-любимата ми част, която отнеме малко повече време, просто трябва да топнем всеки един от бомбоните, да изтръскаме целият шоколад, да стане колкото се може по-равномерна черупка, да оставим върху хартията за печене, която всъщност имах, но ползвах за бомбоните, и да направим отгоре една малка окраска. Като след като сме готови с нашата декорация, трябва да оставим шоколадът да стегне. Ако е темпериран, може да го оставим на стайна температура около 20 градуса. Ако не сте го темперирали, просто го приберете в хладилник. И ето го крайният резултат. Като на мен много рядко ми харесват бомбони, тъй като съм постоянно на диета, но този бомбон ми е любим. Харесайте видеото, коментирайте, пробвайте рецептата, а за подобни обучения и рецепти може да ми пишете на лично съобщение.